Здравейте, драги зрители и мои любители! Моят лайфстайл е Never Stand Still, понеже винаги обичам да сменям местата, където играя, местата на ролите, т.е. да играя различни роли. Всички знаят, че обичам да влизам под кожата на различни хора, било то в киното или в театъра. И поради тази причина обичам хората, които се развиват, които се стараят да правят нещо ново и да ни изненадват с нови вкусни и приятни неща. Тук още издадох един, това ще ми е втория. Затова харесва ми Бос, Сладоледът Бос, защото всяка година изкарат по нещо ново, някакъв нов вкус, който аз съм много нетърпелив да опитам. Затова препоръчвам на всички, които изповядат този Never Stand Still, да опитат новия вкус на Сладоледите Бос. Обичам ви, до скоро!